чак, давай. Филип Тирчев, мастер 45. 20, 105, 10, 20, 20, 10, 50. Филка, пускам. Не напред. Връщаш се, не се бъди много. Добре. Супер! Връщаш се, айде връщаш. Дай, дръж! Няма нищо. Искаш ли да спра да пъсваме много? Ще пробваш пак, добре? Върни се и си използвай целите крака. За него. Три минути имаш. Айде. Гледаш напред. Супер. Браво. Айде, ряз. Супер. Сега няма да бързаш. Върни си я. Връщай, връщай. Не задържай много. Пускаш и ряз. Така. Сега ще корема ряз нагоре. Добре. Можеш малко по-тясно да влезеш кадър. Let me see. 2 минути. 2 минути имаш. Добре. Ти си мисли за това, дето ти казах. Долу, не бързаш с краката, следиш първо ръцете и опитвай се да търсиш ръцете линията. Защото някой път се забъркваш и не мога да видиш къде е линията. Ще броиш ли ти? Да. Че аз вече само цифри, килограми са.
generation. Една минута. Осем, 6-4-2, въжетата 24-60. Почваш с 20 въже. Малко не да го явиш. Не бе, така супер. 30 секунди. Филка, оставаш въжето и почваш зад въжето. Остави го долу. Не, остави го долу въжето. 15 секунди имаш. Така сега стъпи отзад. И като ти кажа да почваш, хващаш и почваш. 5, 4, 3, 2, 1, ти си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Сега 8 трябва. Ай, няма да бързаш. Внимаваш. Да няма много репорт. Така. Супер. 1. Бързо връщаш, така. Супер си. Браво. 2. Ей, това ти е. Три. 4. Айде, Фил. 5. давай. 6. Ай, още 2. Ставай. 7. Айде, Фил, последно. 7. Супер, ставаш горе, айде, двойни. 40 двойни имаме. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Айде, няма да спираш, айде, знам, че ръцете. Опитвай само от китка, отпусти ръцете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Браво, Филка, айде, почвай. Сега ставай на лоу-лоука. Едно. Айде. Браво, Фил. Ей, това ти е играта. Айде, ставаш горе. Три. 4. 5. Едно последно. Стисни зъби. Ай, Филка. Давай. Браво, браво.
Ставаш горе. 60 бройки. Дишай. Дишай, само от китка. Опитвай само от китката да си отпуснеш ръцете и цялото тяло. Айде, почвай. Гледай напред. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Айде, изправи се горе. Ай, Филка. Давай, Филка. Гледаш напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, Още 20. 40. 40. Още 20. Още 20. Още 20. Айде, ставай горе, ставай. Няма ми се бавиш. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. Супер, айде. Браво. Сега са само 4. Само 4, да. Ай, Фил. Вика, тук са само 4. Къде са 8? Ай, Фил. Давай, Филка. Добро време. Браво. Супер си, Филка, много добре вървиш. Много добро време. Едно. Само дишаш и не бързаш с ръцете. Така. Две. Изправи се директно. Айде, давай горе. Пускаш, супер. Браво. Айде, ставай горе. Още една бройка, ставай горе. Ставай, Фил, айде. Така. Браво. Държи ръцете. Супер си. Супер. Браво. Айде, ставаш горе. 80 двойни останаха и 2 качвания. Айде, 2 минути имаш. Ще справиш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, 20. Браво. 5, 4, 3, 2, 1, ти си. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40 до момента. 40, още 40 имаш. Още 40. Една минута ти остава. Айде. Давай, ще го затворим това, давай. Ще успееш. Давай, стни зъби. Стискай зъби на двоите. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Айде, ставай, Давай, Фил, ще 30 справиш. бройки, айде, няма спираш. Ще справиш? Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. Последни. Айде, хващай ги, Има хващай време, ги, 30 има време. секунди имаш. Давай. Ще се справиш. Веднага отиваш до 1, 2, качванията. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво. Бързо качване, айде, 2 качвания. Давай, 20 секунди имаш, ще се справиш. 20 секунди. Стига времето. Браво, давай. Пускаш, Браво, айде, бързо връщай. пускаш и тръгваш пак. Имаш. Ставаш. Давай. Давай, връщай. Директно долу. Браво, Браво. Къде си, бе?
Браво, Филка. Не бързай. Имаш 30 секунди до началото. Вече сме в началото. Това е 18. Да. Вече сме в началото. Спокойно, имаш време. Колко размина това време? Да. 5 минути и 20 секунди. Люка, хубава екстензия и бързи лакти. Бързия лактет! Лариато! Четири минути имаш. Даже по-малко. Ай, Филка, ти ги можеш. Погледа напред. Давай, дръж. Няма нищо, почини. Почини малко, почини колана. Имаш време. Ще ги направиш. 3 минути. Карай задника повече като изправиш. Върнеш Филка. Върнеш, дите си един клак. Може да се изправиш. Аре, Филка, те са нищо, бе. Давай. Бързи лакти, айде. Давай! Браво. Пробваш ли още? А? Добре. Снимам. Аз ще се оправя. И дно. 5, 10, 20. Снимам колана. Да, махам колана. Те са същите, така че... Вярвам някой да се опита да джига от едната страна с повече. Спирам го. Има ли нужда да се изтича до края? Нокаут. Чай лоса с него. Филка, ти напред.